Купете си яка игра или judgeautozone.bg с промокод G47 с 10% отстъпка, като така ще подкрепите мен и канала ми. Здравейте всички, аз съм Gotika47 от Voodoohead TV и добре дошли на поредния епизод на Нека играем, Clash of Clans. Знам, че не съм качвал от супер много време. Чета коментарите ви, разбирам, че искате още епизоди, но ако запиша епизод и той не се получи забавен, не го качвам. И за сега съм изстрил над 3. Последния беше опит с Battle Rama. И повечето нападения бяха доста скучни. Аз съм честен. Също искам да ви кажа нещо много важно. Събота и неделя ще присъствам на Комикон в София. Така че ако сте от София и ще ходите там, ще се радвам да дойдете и да се видите. Аз ще съм в неделя от 11 часа в Meet & Greet зоната. Може да видите всъщност пълната програма в сайта, който ще го има като линкче отдолу в описанието и в пинатия коментар, където е линка за Инстаграма ми. Ето ще имаш снимки от ивента, може би, влогчета, мокчета и такива неща. Така че да, това иска да кажа само. Събота и неделя, Комикон, София, Aniventure, както искате го наречете, линк в описанието, цъкнете го, ако сте там, ще се радвам да се видим. Също там ще са Shadowhex, Габинка и Слави от The Clashers, както и Рос, Пикпук, Чоко мисля, че? Може да погледнете сайта всъщност за всички други готини ютубърски пичове, с които може да се видите там. Така. Сега, свършихме вече с анонсментите. Нека видим до какво става дума тук. Както забелязвате, базата ми е малко по-различна. Има много плебейски стени, защото честно казано мързеше да ги апгрейдна и не виждам голям смисъл в самото начало. И други различни неща. Намаксах се почти теслите. Не знам защо много обичам тия тесли. Но ще ви покажа защо теслите в центъра на базата ми в момента са много голяма грешка. Другото нещо, което направих е, че сложих тия X-болове. Много хора ми казват да не слагам X-боловете, тъй като правят. Как да обясня? Базата ми да е по. По-трудна за убиване в войни, но същевременно вкарва по-силни играчи срещу нас. Но тъй като моя клан е пълен шит и няма сериозни хора, не играем в войни, така че аз просто ги изблъсках и ги намаксих. Се оказаха доста приятни, особено защото ако фанат на таргет някоя пека или нещо по въздух, напълно го унищожава, особено на макси. Няма кефът X-боловете. Също имаме и това чудо. 11 лял канън, който вече е дъбъл канън и стреля доста бързичко. Мене лично кеф. Харесва ми как стреля това оръжие, радвам се, че го имам. Виждате, че апгрейдите ми са просто. Апгрейднал съм две лизард кули, няколко арчер кули, няколко канена, даже в момента мисля, че ето се апгрейдва още един канан. Противовъздушните ми са пълен щит като цяло бъркотие. Поне мортерите ми са намак, защото един капан за скелетите апгрейднат другия не. Имам едно подаръче от коледния евент. Също като стана дума за евенти, имам доста anniversary cake, които успяха да излезнат извън зоната, така че най-вероятно ще ги запазя. Може би ще убия този и този кек, защото са на тъпо място. Друго нещо, макс единици, барберените ми изглеждат доста готино, вече приличат на някои просто войни от Skyrim, така да го кажем, с доста готини шлемове са. В момента тъкмо пуснахме арчерите, за да могат да станат и те такива хубави арчери с лилави качулки, или това всъщност са косите им. Мисля, че си подисват косите малко по-лилави, мисля, че е така. Може би да, може би не. Друго интересно нещо, този епизод е малко като рекап. Какво сте изпуснали през последните 1000 години, когато няма епизод? Какво съм направил? Арчер Куинът ми в момента става на 11-то ниво. Някои хора казват, Готи, как подявали ти гриндиш? Плащаш се за тъмен еликсир ли? Писашат? Не така, просто гринди е много. В последно време играта ми се превърна в много голям гринд. Мисля, че това ме демотивира да снимам много, защото не питам се да записам епизоди, те не се получават много добре. Прогресът е изумително добавен. Правя по. Вните, когато фарме голд, правя по 30-40 атаки на ден. И вече почва гринда да ме убива. Но да, тук сме стигнали. Скоро ще намакся повечето дефенсове и ще почнем отново с стените. Мисля, че ако успея да апгрейдна всички стени до край, има шанс да продължа да играя Clash of Clans до Townhall 10. Обаче не знам дали ще успея. Това ще е най-скучното преживяване. Не може да спорите, че не е така смисъл. Не знам какво да ви кажа. Също. Нека погледнем какво става така. Тук, ако трябва да съм честен, ако хора. Имаше някакъв пич, където ме обвиняваше, че съм pay to win, защото не е било възможно да се апгрейдна толкова много базата за това време, което съм играл, ама пък. Аз не го виждам. Смисъл, не съм дал джемове, джемовете ми даже растат. Аз не почти не харча джемове. Джемовете ги използвам само единствено, за да бъфя бараките в главната си база, тъй като почват много по-бързо да. Памат единици. Даже мисля, че сега ако ги апгрейдна,
на максимален лево ще спамат още по-бързо барбира и нарчен. Тук просто нападам с дракони, даже базата не съм си апгрейднал, не съм апгрейднал базата, в смисъл лейаута и. Ви виждате, че имам някакъв канен тук, това е тук, всичко е пълен шит. Не съм апгрейднал тази база, защото скоро ще намакса някои от дефенсовете и ще дигам юдър хау лево. И тогава ще трябва да пренаредя всичко и честно казано ме мързи. А пък и повечето хора, дето играят в това мод са много слаби, смисъл аз успявам да му унищожа базата само с дракони, просто ги наспамвам. Всъщност нека да правим един експеримент. И сега има един закон между другото, когато записвам, никога не успявам да унищожа базата на противника си. Не знам защо винаги това си го представям, че са мишниците на нашия приятел, смисъл. И обръсно, не знам, така с периферията като го погледнем изглежда някакви косми се подават по тръката, не знам защо. Нека помислим малко, къде може да го сложим? Мисля, че ще пуснем това тука с един драгон отзади. Имаме ли някакви скрити работи? Но то си държи базата доста чиста. Та идеята на тия дракони е да не ги сипите един върху друг, тъй като си губят рейдж абилитито. Е, това нещо е изумително страшно за моите дракони. Изумително страшно, знам, че казвам изумително, изумително много. Също, ето тези, ето този гард пост, виждате ли го? Това е най-здравия дефенс в играта. Това е дефенс, който напълно може да унищожи цялата... Виждате ли колко се разкарва дракона ми в момента да се занимава с глупости, вместо да бие по разни неща? Пред мен е грешка да пускам дракони към тази бомба, защото просто ще умрат на момента. Трябва да стигнем до това противовъздушно според мен. Вижте преди, че аз не съм най-добрият стратег на Clash of Clans. Както може би забелязвате. Видяхте ли го? Мръдна го съвсем малко напред, за да може да се наври в бомбата. Фак! Какво ви казах? То барбериан накара дракона ми да мръдне с ето толкова. Ето толкова. Искате ли го гледаме какво унищожа? Всъщност базата ми е много слаба срещу барбериани. Поне не ви лъжа, в смисъл. Ето, бъде така честен човек. Слаба ли това база срещу барбериани? Май да. Колко жалко. Разбира се. Когато не записвам, нападам някакви хора, които нямат противовъздушни. Противовъздушните им са на първи, не знам какво да кажа. Но! Въпреки, че не е Хелоуин, аз смятам да направя едно нещо, кое... Шитсон! И аз слушайте, каква е идеята. Скоро отучих уичове. Аз имам нулева идея как работят тези уичове. Буквално при живота си не съм ползвал уич. Това е първият път, когато уич ще докосне земята. Докато аз играя тази игра, разберете ли? Също е тази малка дупка, ето към изглежда изумително. Ужасно. Много съмнително. Да гледаш 5 бомби вътре. Но това път ще го нападнем, тъй като има ресурси. Няма ресурси, ама. Сега. О, тя е здрава, бе? О, това ще е забавно. Не ги убивай. Влизайте вътре, деца мои. Точно. Аз се сетих да ги изпратя точно пред Мейдж Тауъра. Уизард Тауъра. Go, my children. Аз защо имам? Весела Коледа. Един, че да, това е коледния подарък от евента. Holy shit, колко са много! Ей, мъртър! Вау! Убийте не! Убийте я! Ебе, че, защо скелетите изглеждат? Осъзнавам, че те скелети не са най-умните неща на планетата. Не, също с Байзера да хапят. Oh my fucking god, вижте какво се случва. Вау! Напълно изяждат баста. О, не, Мейдж Тауър. Това е проблема. Децата ми. Ти не умира с... Вау, първи лео Мейдж Тауър не ги убива. Вижте ги, тя отказах се. Отказах се директно 360 направиха, не искат да ходят при Мейдж Тауър. Уизард Тауър. А, що му казвам Мейдж Тауър? Днеска. Просто съм. Обаче продължават. Продължават бавно, но славно. Holy shit. Айде.
Не смятам, че това са най-силните единици. Обаче определено са забавни да се гледат как кърнат. О, не, горе, ти ми скелети. И като стават от земята са някакъв сплескане, това нормално ли е от емулатора? Също, ако някой зададе въпроса, Готик, с какъв емулатор играеш? Емулаторът се казва Nox. И не е най-хубавото нещо на планетата, но е по-добре. Другата ви опция е BullStacks. BullStacks просто на мен ми дава BullScreen-ове. О, не знае. Тя може да ги на макса. Аз, между другото, нямам никаква идея как подяволите ще апгрейдна. Единиците, които са с тъмен еликсир. Тя, сериозно ли заобиколиха отвънка? Те са смели скелетчета. Давайте скелетчета. О, как ги убиват. Енче да, това ми хареса, тази атака ме хареса. Много са бавни между другото като демидж, от това съзнавам също. О, за следващата атака, ще има нещо малко по-специално. Съгласна ли сте? О, че тя е жива. Давай, вземи този 101 голд. Че, гурките. Гурките и скелечета отиват просто да бъдат убити на място. Уф. Той пич сякаш фърля бомби на забързан къде извелязате ли? Даже не си върнах и тъмния еликсир за тия вещици, ама много са скъпи. Но не се притеснявайте, имаме още. На този път имаме един хейст, надявам се този хейст да промени как ще се развият нещата. О, пич. Много тъмен еликсир. Значи по принцип, между другото, ако питате как се фарми тъмен еликсир, аз главно... май факинг, това няма... Що пич, много здрав бе. Чакай, инферно тауър има, дим. Но да, това като иска да кажа, че аз главно фармя с барбериани арчери, както е традиция. И... просто от време на време взимам тъмен еликсир, сме се викат нападници на ден 50 пъти с барбериани арчери, ако вземете по 100 тъмен еликсир, пак става 5000 течи. Искам златото. Но... нямам с какво да такова. Няма с какво да танка, като ми го няма Барбиран Кинга според мене. Искам ли да затминим? Аз честно казвам, искам само да се нарадвам да гледам. Ако ги пусна тука отгоре и ги спасе с хила, за да влезна тука, тъй като един мортар е тука, има два мортара тука и другия мортар е чак тука. Мога ли според вас да ги вкарам от тука? О, oh, но... no. Аз имам 3 хила, няма проблем. Обаче, ето гледайте сега как се прави. Не, защо така? Бе, съвсем. Holy shit. Колко са много. Колко са много. Не хапат. Някакъв ексбол взе агро, но там ама няма. Какво ще вземеш агро, човек? Какво от всичките скелети? Ето това, това като не е рупил децата ме. О, не, защо свихте, бе? Влизайте вътре. О май гад, какво се случва? Не, защо така? Бе, поне част от тях влезнаха вътре. Holy shit. О-о, казах. Лоша дума. Ще я цензурам после. Защото YouTube демонетизира клипове, между другото, вече ако кажете лоши думи. Абонирам на английски. Не знам дали сте забелязали, но да, в последно време YouTube се държи малко странно. Демонетизира клипове. Holy peep! Честно казвам, ще ме домързи да цензурам всички тези сувни на английски. Най-вероятно. Добре, това не знам за вас, ама аз съм щастлив. О, това може би ще е тъмнева. А може би ще бъде тъмнева. Вижте ги. Не спира да спа. Значи, до някъде има кефи, защото скелетите не умират от един удар. Скелетите въобще не умират от един удар. И танкът за майките. Така че, деца, ако случайно отидете в битка и майка ви спауне, отивате, прегръщате Wizard Tower-а, и умирате с чест. Как рънат? Вижте ги.
О, слушайте, вижте, цялата ми армия, вижте. Похапят. Някъде се гризе нещо. Вижте ги как бучкат с малките си нощчета. А тя какво са? Оле, тоя билдър се е в хорошо. Представя ли се ви да сте билдър, спите се в къщичката и задържи да си е това отвънка да тропа. Вижте ги. А тук тия нещо много се дразнат на тази страна, не знам що. Ай, защото я мързи да задукаме. А въобще не се струваше като еликсир. О, ма ми хареса. Чак се озичка ми. Това ми хареса. А, добре, всяко може да направим, докато чакаме. А... искате ли да... А, исках да в началото на клипа да ви покажа защо... Ето вижте всъщност атаките ми, нали? Не сващате. Спам, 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 спам. И да. А, исках да ви покажа защо... базата ми не е хубава. Като има... тесли в центъра си. Защото... целта на тези тесли да предпазват тъмния еликсир. Знаете, центъра си. Обаче, той пуска лава хаундове. И супер много балони, което ми е проблем, тъй като противовъздушните ми са, нали, не апгрейднати. Защо и Минион не е пуснал да обере от вънка. Да, хитро. А, ние ще забързаме, то лава хаунд влиза навътре. Умира. Обаче балоните, вижте ги сега, гледате ли балоните какво правят? Видяхте ли? Балоните убиха 4. Е, тесли, които бяха около тъмния ми еликсир и от сплаша си успяха да вземат 2293 еликсир. Аз съм сигурен, че друга, останалата част... Пойде ли ти беше там, някакъв арчер? А, да, останалата част от еликсира не беше взета от нищо друго смисъл. Всички еликсир беше взет само защото балоните удариха теслите ми и следователно сплаша убиха и тъмния еликсир. Така че може би тази база не е хубава за въздух, обаче пък... другия проблем е, че тия атаки по въздух по принцип винаги са тази точно така смисъл. Той пуска балоните, балоните влизат, убиват тъмни еликсири, това на него не му пука, той дошъл за тъмни еликсири, но... но пък тази база е доста добре по земя, смисъл много рядко се случва някой да пробие до тук, освен ако не е някой с... на максен Earthquake да го пусне, нали, да разбие, така да кажем, тази част от стената е, е така и след това оттук да пробие Slowbreaker и след това има, нали, директен вход към тъмния ми еликсир. Обаче това са хора с много развити армии, много планиране, а, нали, стратегии, така да го кажем. Другата опция е Jump Spell, например. Мисля, че един Jump Spell плащаше това цялото и гоблините можеха да влезнат насам. Ама те пак маги спираща. Ама... всяка база да има проблеми. Няма такава база, която да е добра срещу всичко. Това всички трябва да го знаете. Ако някой ви каже, че тази база е добра срещу всичко, не. Може да направите базата много трудна за унищожаване по земя или по въздух. Според мен няма сред. Даже и X-Ball смятам, че е по-добра идея да ги оставя да бият по земя, тъй като просто имат повече рейндж. По земя ме нападат през 90% от времето. Така, надявам се, че този епизод ви е харесал. Мен лично беше забавно да гледам уичовете. Това беше като... това беше готика реагира на уичове. Като за първи път ползвам уичове. Лично на мен ми харесаха много, даже мисля да ги апгрейдна. Може би... може би не. Може би не. Някой друг път. О, спалмват два скелета. Ой, това определено ги прави много по-здраве според мене. Там, че скелетите сигурно имат същия хелт. А пък два скелета повече от... това са 20... колко стават? 30 скелета повече? Ако цялата вярба е руче, като ще не е малко. Особено факта, че не умират със един удар. И... да, сметам това да е край на този епизод, наистина. Добре, че гледахте. Не забравяйте линка в описанието на този клип. Също може да му последвате и в Instagram. В пинатия коментар ще има линк към Instagram ми. Имам нов телефон. Може да сте гледали анбоксинга и там горе ще излезе една удивителна за анбоксинга. Ако не сте гледали анбоксинга на този телефон, гледайте го. Това е много хубав телефон. Все още не съм завършил ревюто му, но... мисля, че го казвам за пети път. Това беше всичко. Благодаря, че гледахте. И ако имате идеи какво да снимам на Clash of Clans, че епизодите да стават интересни, може да го оставите в коментарите, защото аз лично не мога да се сетя за нищо, което по моите стандарти да е интересно. Така че, да, вече наистина. Бай-бай!